Време е всички вие да се наспите. Влезте в стаите си и презаредете, за да отпочинете и утре отново да спасите Готъм. Хей, Бам, забавна ли съм? Разбира се. Защо ме питаш? Джеста каза, че не съм, защото спазвам правилата. Знаеш ли, можеш да се забавляваш и да ги спазваш. Наистина, презареждането през нощта е правило, но не е много забавно. Правилата са за нашата сигурност и здраве. Ще ти е по-добре, щом презаредиш. Аз не искам да се изключвам. И защо е нужно, щом не искам? Какво е лошото да будувам още мъничко? Нищо. Аз ще го направя. Ще се забавлявам. Да! Супер! Уху! Беше супер! Обичам да спазвам своите правила. И ето, нищо не се обърка. Все още съм добре. Малко съм уморена, но добре. Май е време да се изключа сега. Само за малко. Тревога! Харли Куин се опитва да открадне медала за световния шампионат по плуване. Биби, приготви се да излезеш. Добре. Ще се справя. Опа. Не натам. Отваже тясно. Компютър Мо е забравил да зареди мотора, закъсахме на пътя. Биля прибрала в пещерата, ще продължа пеша. Добре, Бангърл. Пази се. Май не разбирам, защо не презареди? Аз съм напълно стъписан. Абсолютно озадачен. Недоумение съм и по чуда. Не се тревожи, Биби. Мо ще види защо не презареди. Едва ли е лошо? Освен лошо, е и сериозно. Не презаредих, за да се забавлявам. Будувах и играх. Наруших правилото и беше грешка. Всички правим грешки. Гледай на правилата по различен начин. Това вече ми е ясно. Целта им е да ни пазят, за да се забавляваме. Да? О, лесна ми. Че си взех поука? Не, че вината не е моя. О, а сега излез и спри лошите. Много ви благодаря. Дръпнете се. След като вече съм заредена, ще счупя рекорда си от 6,3 минути.